Така, аплодисменти за следващия танц. Хайде, София Мензи, бъдете щедри. В аплодисментите, разбира се. Месец. Сега ще капне за 5 минутки и ще спре. Цял ден го прави и ние вече сме свикнали. Аплодисменти за нашите страхотни танцори. А сега ви оставам в ръцете на Народно читалище Отец Паисий. Еха, как хубаво запръска.